приюта местата продължават да не достигат. За момента, въпреки затоплянето, все още няма хора, които са си тръгнали. Стефан Стефанов коментира, че се справят трудно с осигуряването на храна и консумативи. Ние се радваме на всяко едно дарение на хранителни продукти, които ще са ни в полза, разбира се, и ще ни помагат, защото хората през зимния период са доста много. Петър Станев живее в приюта повече от година. Той разказва, че се чувства по-спокоен, че е на сигурно място и е заобиколен от хора, с които се разбира. Аз съм доволен, защото все пак има много хора като мене и добрият самарянин помага много в това отношение. 3-4 години живях в една кола. Там се прекарвах деня и вечерта и пред деня се разсождах. Петър коментира още, че нищо не му липсва. Има топло легло, храна, вода и дори развлечения. Най-предпочитаното за него място остава библиотеката.